Здравейте, аз съм Катерина Костадинова, PR и контент експерт в SoftUni. Днес ви представяме Иван Лалев, който е съосновател на софтуерната компания Gravitech. Здравей, Иван, можеш ли да ни разкажеш малко повече за себе си? Ами, занимавам се с софтуер, имам софтуерна компания, както казахте, Gravitech. В последните няколко години активно заедно с моя съдружник Ясен Цанев развиваме тази дейност. За себе си какво мога повече да кажа? След като завърших основното си образование в България, заминах за Великобритания. Всъщност заедно с Ясен заминахме за Великобритания, учихме в различни университети. Но още тогава имахме идеята, че в някакъв момент ние ще създадем някакъв съвместен бизнес. След като той завърши бакалавър и магистратура, остана в Лондон, където работи за една IT компания. Аз завърших своята магистратура в Холандия и в един момент двамата се прибрахме и основахме Gravitech, като в момента вече от над 2 години работим и създаваме проекти. Страхотно. Добре, а можеш ли ни разкажеш повече за самата компания Gravitech? Ами, както казахме, компанията е основана преди повече от 2 години. В началото нашия фокус беше създаването на CRM система, която да е подходяща за българския пазар. Впоследствие развихме тази CRM система и вече мога да кажа, че имаме една ERP система, която върши работа на различни компании в различни индустрии, включително в хранително-вкусовата промишленост, компании от всякакъв калибър. Като проектите се увеличаваха и за нас беше необходимост да назначим хора, като в момента имаме нови служители, като интересното е, че нашите служители, всеки един от тях, т.е. 100% са преминали курс в SoftUni. Това е наистина много интересно. Можеш ли да ни кажеш как точно се случи така, че да наемете 100% служители, които са завършили нашите обучения в SoftUni? Ами, не бих казал, че беше някакъв конкретен план, който сме следвали от самото начало. Не бих казал, че целта ни беше предварително да бъдат 100% от SoftUni. Ние просто използвахме познатите платформи, за да обявим, че търсим служители .NET девелопери. И това, което аз може би до някъде с изненада открих, е, че огромна част от хората, които кандидатстват за джуниор позиции, защото ние търсихме джуниори, не сме търсили синьор позиции, огромна част от тях са преминали през SoftUni. Бих казал, че от десетки кандидатстващи, мисля, че в над 80% от кандидатстващите бяха преминали някакво обучение в SoftUni. И така се случи, че хората, които ние наехме, предварително те попълниха един тест, в който ние проверихме тяхните компетенции, основно в .NET, тъй като това се използва основно от нашата компания. И открихме, че тяхните знания отговарят на нашите изисквания и така се получи, че всички от тях всъщност са преминали курс в SoftUni. Страхотно. Добре, може ли да ни разкажеш повече за това върху какви проекти работи компанията, т.е. служителите, върху какво се трудят в момента? Да, една основна част от ресурса в момента е съсредоточена в изграждането на една много специфична голяма ERP система за една от най-големите компании, вносители на части за автомобилната и тежкотоварната индустрия. Голяма част от хората са впрегнати именно в този проект, като те трябва да създадат различните модули, които ще бъдат използвани в последствие от компанията. Също така една част от служителите са ангажирани с един друг наш проект, който се казва NAPLink. Това е софтуер за връзка с NAP. Става въпрос за софтуер, който покрива изисканията по наредба 18, която влиза в сила следващият януари. Благодаря ти. За финал, можеш ли да ни кажеш какво би си посъветвал всички бъдещи програмисти и хора, които тепърва навлизат в тази сфера?
Да, според мен е много важно още от самото начало те да влезнат в практически в тематиката, т.е. да не губят страшно много време в натрупване на безкрайно много теоретични знания, без да са опитали какво реално практически представлява това да изградиш един проект. Т.е. това, което би ги посъветвал е това, което също ми прави много добро впечатление в SoftUni е, че именно има такава една практическа насоченост, така че според мен най-важният съвет за програмирането е именно това. Друго, което би ги посъветвал е още от самото начало да участват активно в групови проекти, защото опитът, който те натрупват в груповите проекти, ще бъде много важен и след това в тяхната кариера, защото голяма част от проектите се извършват от екипи. И именно тези екипи, именно опитът от груповите проекти ще им помогне да се впише по-лесно в екипната работа. Страхотно. Много ти благодаря за отделеното време, а на вас, скъпи зрители, ви пожелавам много успех в света на програмирането.